повечето гости. Почти на 100% приятели, заповядайте на дансинга. Нека да направим един огромен голям кръг, да захваляме за ръце по средата на дансинга. Очаквам бащата на булката, поканвайки я. Заповядайте, приятели, предварително искам да благодаря на тези от вас, които се озовават. Преди да продължим с този танц, искам да кажа няколко думи за този баща. Напразно той стоя на стола си, забавляваше се добре, постоянно казваше на хората на здраве. Иска най-голямото щастие и най-голямото желание неговата дъщеря да прекара един страхотен ден, един незабравим ден. Защото от днес нататъка и предстоят много неща в живота. Една огромна, голяма промяна, която всеки един от нас претърпява след като се сгоди, след като направи сватба и така нататък. Но не за това сме се събрали в този кръг само, а и също за още нещо да кажем, че всеки един баща малко или много ревнува своята дъщеря. Ще ви разкажа една история на един баща, който ми каза така: знаеш ли, млади момко, доста възрастен човек, който вече не е с нас, това е истинска история. Знаеш ли, млади момко, след като виждам, че прави сватбени тържества, какво е да изпратиш своята дъщеря? Един вид да я пуснеш да отлети от бащиното огнище, да създаде семейство, да има деца, да има внуци. Да, радост е, но по начина, който расте, и си спомням, когато е била едно малко момиченце, аз по никакъв начин не искам тя да пораства. Винаги искам да се е моето малко момиченце, което ме гушка. Но идва ред, когато тя трябва да порасне и да създаде семейство. Ето каква беше историята на този човек. Почукаха ми на вратата, аз отворих, насреща млад момък и ме попита: може ли да изведа вашата дъщеря навън? Намръщих се много, ядосах се, обърна гръб на момчето. На обръщане, моята съпруга сложи ръка на моето рамо и каза: остави я, тя вече е голямо момиче. Време е да поемем по своя път. Макар и мъката, която изпитвах и изобщо не исках да пускам моята дъщеря, знаех добре, че тя завинаги ще си остане моето малко момиченце, което винаги ще гушкам, винаги ще прегръщам, ще топли моето сърце. Също аз нейното. Обърнах се, засмях се и казах: окей, може, но я пази. Ето това е историята на този човек. История, която всеки един баща на твоето място изпитва. Този ден дойде и за теб. Твоето момиче вече е голямо момиче. Готово да създаде семейство. Вече го създаде днес. На прага е да имат много деца. Моята майка и баща казваха така: когато се роди, ние бяхме най-щастливото семейство. Когато ни докара внуци, няма се наде колко още по-щастливи бяхме. Това ще се случи и с теб. Бъди жив, бъди здрав, радвай се на своето семейство и на бъдещите внуци. Една хубава песен, която ще пусна в превод на български. Моето малко ангелче вече пораства, създава семейство, но ще ме дари с много внуци. Аплодисменти! Giving you away, but I'm not letting go. Искам всички да останете в този кръг, да съберете кръга, да се хванете за ръце или да се пригърнете.